Здравейте, хора! Аз съм Ивет и днешното видео ще ви покажа нови придобивки. Но ще е първа част това, защото по-късно ще има още една част, но понеже нещата още не са купени и затова по-късно ще кача втора част, сигурно някъде към 5:30, се знае. Зависи кога ми ги вземат. Така, ще разделя придобивките на три категории. Грижа за устните, грижа за косата и дрехи. Да. Първата категория ще бъде грижа за устните. Най-сетне ще си имам и Baby Lips. Оттам, където взех този хубав гланд, имаш и Baby Lips. Ще си взема Baby Lips днес или утре, не знам. Защото, както знаете, моите родите са разделени и баща ми ще дойде към 5 да ме вземе, за да ми вземе една буза и един Baby Lips и едно портмоне. Това е около 20 лева ще стане, защото на портмоне на Виолета струваше 3 лева, а Baby Lips е 4 лева. 4,99, да. То да преминем към балсамчето. Това балсамче е безцветно, но има розов цвят. Ето го. Но е безцветно. Наистина много хубаво мирише на розова роза и на малко бомбонки мирише. Ето на Роз. Не съм си махала маникюр от много време. Не съм го откалала. Ето го. Аз си взех такъв глан, защото моите устни са доста напукани, но за един час този балсам ги оправи. Струваше едно левче от един магазин, един козметичен магазин в центъра. Така, да преминем към грижа за косата. Те са две неща. Ето тази сноличка, която струваше 2 лева от левчето, но беше 2 лева, да. И това, което струваше 1 левче от левчето до нас. И сега последната част е дрехи. Това е лече, което е много сладко, наистина. Аз много го харесвам. Вчера ми го взеха от центъра с мама. Нали, тя, като ме взема от втора смяна вчера от училище, днеска почиваме, това е якото. А вчера, като ме взема, отидахме в центъра, нали? В центъра отидахме и ми купи това. Имахме още един избор, който беше от... Или това е лече, или едно потниче на суити, на една патица суити, едно патент суити от Том и Джери. Трябва да знаете, защото аз преди гледах Том и Джери, но вече спрях, защото съм голяма за него. Това струваше 9 лева. Гланчето казах, че това е едно левче, мисля, че казах, или два беше, не знам. Да. Много сладко, има връзки и да. Да, това беше клипчето. Ако ви е харесало, може да го харесате, да дадете thumbs up, да го споделите с приятелите си в социалните мрежи във Facebook страницата ми, да го споделяте, да харесвате и да. И можете да се абонирате за мен. Довиждане! И очаквайте втора част на нови придобивки. Купете си такова, наистина много помага.